Ало, При мен, така да се видим, бъде при мене. ко стана бе? При мен го стане така много говориш каза. Аз като телефона говоря каза, аз говорим гачето ми говори. Да. Аз да говориш като много телефона. Да, Аз искам, че говорим до гачето ми. теле. Ай, ти знаеш как да говориш бе, пиде? Ти знаеш как да говориш, много страшно. Хей! Ко стана, яди бе? Още не съм. Още не си, кой чакаш? Аз да дам стата, да идеш? Много знаеш бе. Сега ще дойда. Сега ще дойда, чакай ма там. Кога? Сега. Обичаш ли ме? Обичаш ма? Кажи де, кажи колко му обичаш. От сърце. От сърце обичаш ма. Да. И аз те обичам от сърце. Юсваш ма, идваш ма. Как избегах от тебе, как избегах на не знам как се избегах на тебе. Да. Какъв бяхме и какъв станахме. Така е. Друго. Това ще има ли по тебе? Ще отвеш ли магазина? Ко? Магазина. Да. Кое искаш? Да пращаш ли малко се? Аз да звънвам тебе. Ти да ме звъниш. Не мога сега. Аз сега не съм до магазина, съм на друго място сега. В момента. Къде си? В момента съм в друго място. Не знаеш, който бързо работа, бързо става. Който бавно работа става. Трябва да се учи. Трябва да се уча с тебе ли? Трябва да учам. Трябва да учам тебе. Да знаеш те са те. Що ме учиш мене, аз учам тебе, трябва всичко да учиш мене. И не казвам, съм в друго място. Сега не мога. Можеш. За кого може? Да кажеш. Кой мога да кажа? Виж сега, при мен няма никой момичета. Казвам сложно. Съм сам. Само за тебе ми се за любовта ми се, знаеш ма? Ти ако мислиш имам друг, няма да обаждам тебе, няма да говоря с тебе, няма да иззивам никъде. Ко? Не съм мислила. Казваш, ще стане. И като има малко, как да стане да отивам до магазин? Ако свършиш работата, Като свърши, ако отивам на магазин, ти ще успея. Ако не, за да има.